Здравейте! В тази страница ще намерите две важни таблици, които са изготвени от доктор Григорова и служат за помощни данни при работа на ЕАФ специалисти. Всеки наш курсист е виждал подобни таблици, но в случая те са осъвременени с нови изследвания, които ФОЛ-тест е установил. Поне 100 пациента са тествани с дадена тинктура или минерална добавка, преди да приемем данните за достоверни. Всеки наш курсист следва да добие свой опит с пациенти, но докато се добива този опит е нужна практика. Практиката, от своя страна, понякога показва нестандартни от общоприетото данни. Курсисти се чудят как може при откриване на даден патоген в хомеостаза да влизат хем лечебни, противопаразитни тинктури, хем осидиращи добавки. Има такива патогени. И за да не се чуди ФОЛ-специалистът дали не е объркал нещо в измерването, може да сравни данните от измерването в тези таблици. Основните отговори на това защо биха били полезни тези таблици, сме ги написали до мен, а нашата посериозна амбиция е да помогнем да научите добре имената на различните патогени и състояния. Установяваме, че все повече наши курсисти имат проблем с запомнянето на термините. Живеем във век, в който ни обгръща информация, което кара повечето хора да не наблягат на собствени знания. А няма как да сте добър ЕАФ специалист и да не запомните основните патогени и състояния. Тези таблици по естествен път ще отпаднат от вашето ежедневие, когато вече всичко по тях сте запомнили лично. Под това видео ще намерите и самите таблици. Използвайте ги ежедневно. Съвсем скоро ще установите, че те наистина са полезни за вашата пълноценна дейност. Благодарим ви за вниманието и до нови срещи!